Приключенията на хитър Петър. Трици и хълва. Когато бил малък, хитър Петър стана от ширак при градския шивач. Един ден на обяд шивачът му дал пари и казал: Петре, вземи паницата и иди да купиш от гостилницата фасул за обяд. Ако няма фасул, да купя ли хълва, майсторе? Запитал Петърчо. Ако няма фасул, купи картофена чорбица. Ами, ако няма картофена чорба, да купя ли хълва? Попитал пак Петър. Ако няма картофена, вземи лещена чорба. Ако няма и леща, да взема ли хълва? Майсторът се ядосал, размахал ножицата и викнал: Махай се от главата ми и вземай каквито трици ще вземаш, че се връщай по-скоро. Петърчо изскочил навън и от вратата запитал: Майсторе, като взема трици за тебе, за мене да купя ли хълва? Край.